Здравейте! Добре дошли в програма Презареждане. Това е видеото, в което ви разказвам малко повече за програмата и това как да се подготвите хронологически малко по-лесно, за да може по-бързичко да бъде вписването на малката книжка във вашето ежедневие. Отново ви поздравявам за това, че правите нещо страхотно, здраво и добро за себе си. Когато получите своите материали от Гери, в имейла ще имате 4 PDF материала и 3 видеоматериала. Ще получите също така и покана в групата ни за дискусии в Facebook. PDF материалите са малката електронна книжка, която описва цялата програма, за да разбирате по-добре кое след кое следва, защо едно нещо е важно или друго, за да може да си отговорите на въпроси като колко вода да пиете, важно ли е да пиете вода, има ли отношение с съня. Още 3 PDF материала, които са табличка за планиране на меню, списък с продукти за пазаруване и една табличка за следене на симптомите и резултатите ви. Видеоматериалите са едно кратко видео, в което ви приветствам и ви каня в програмата. Това видео, което гледате в момента, има едно видео, в което аз разказвам за ползите от костния бульон и защо костния бульон е включен в програма Презареждане. До тук добре. Първото нещо, което ми се иска да направите, като отворите този имейл, е да си отворите PDF-а с книжката и да прочетете първо него. Това са около 25 страници, леко е за четене, приятно е, ще отговори на много от въпросите, които вече имате. След като си прочетете книжката, ако сте в настроение за това, обърнете внимание на параграфа, в който говорим за вашето мото. Онова изречение, 2 изречения или параграф, които ще ви напомнят защо участвате в програмата. Какво искате лично за себе си от тази програма и също така какво искате за тези около вас от тази програма. Ако ви е трудно да си го представите или пък това не е вашия стил, може да си помислите след 1 месец, след 6 месеца или след 1 година. Ако се обърнете назад към 2015, кои са онези неща, които бихте искали да ви се случат или да са ви се случили вече? Много лесно, ако си представите до година, след 12 месеца, ако погледнете назад и ви се иска да сте направили нещо за здравето си, или ви се иска да ви ставаха уния панталони, които не ви стават, или бихте искали да имате повече енергия, да сте по-креативни, да се справяте по-добре в работата си, в взаимоотношенията си с хората, да се възстановявате по-добре от спорт или пък примерно да спечелите медал, който е важен за вас. Представете си мястото на храната, на добрата енергия, на тонуса в онези цели, които са важни за вас, в ония образ, онзи имидж, който имате за себе си и който искате за себе си през тази година. Напишете си го, сложете го на място, което е значимо за вас, за да може през цялото време да си напомняте, да има тази нишка, която следвате. След като сте си направили мотото, прочели сте си книжката, може да разпечатате PDF материалите, другите таблички и списъка за пазаруване, с които ще ви бъде малко по-лесно да организирате първите няколко дни. В списъка за пазаруване обърнете внимание на онези храни, които се радвате, че виждате. Тези, които по принцип са ви вкусни, обичате да консумирате и започнете с тях, когато планирате своето меню. Малко по малко в следващите дни и седмици може да добавяте такива неща, които са по-непознати. Но в началото почнете с тези, които са ви лесни. Ако знаете как да направите хубава пилешка супа, започнете с продуктите за нея. Не започвайте с нещо много странно, което никога не сте правили, за да може да ви бъде лесно в началото със самото приготвяне на храната. Разгледайте си внимателно в книжката и списъка с продуктите, които няма да консумираме през тези 30 дни. Това са неща като бяло брашно, захар, високофруктозен захарен сироп, маргарин, пържени храни, пакетирани храни. Може би някои от храните, които сега консумирате, в повече. Съответно в къщи погледнете къде са тези храни в хладилника, в шкафа и ги сложете така по-настрани. Ако живеете сами, разбира се, е лесно да ги изхвърлите, но ако имат други хора от дома, това е много трудно, понякога не е нужно, създава излишно напрежение. Затова
Бъдете разбиращи към другите вкъщи, правете си вашия план и нека те си правят техния и следват техния път. Подредете си хладилника и шкафа, така както на вас ви е удобно. Подредете тези мазнини, които ще може да ползвате на близко място, където на вас да ви е лесно за готвене през следващите 30 дни. Така подредете нещата, че да ви бъде максимално удобно, когато бързате за работа сутрин, да не трябва да търсите нещо къде е, или пък някой продукт, който не е в диетата ви в момента, да ви се перчи пред очите, като бисквитка, например. След това си планирайте менюто поне за 3 дни, по възможност за 5 или за 7. Това много ще улесни нещата от началото, така че да знаете, като отидете да пазарувате, какви и колко продукти са ви нужни. Няма да може да се приготвите за вечеря, закуска, обяд на следващия ден, ако имате много малко продукти. Или пък ако сте купили много от едно и след това ви остане. Спокойно, сега е зимен сезон, купувайте и продукти, които са замразени. Много често замразените зеленчуци, които купуваме през зимата, имат повече хранителни вещества от пресни зеленчуци, които може би са летели десетки хиляди километри преди да стигнат до пазара. Отделете си време за готвене. Това е много важно, защото много от нас намират себе си в такива ситуации, в които ни трябват програми като презареждане, точно защото дълго време не са готвили или са отлагали и гледат да си спестят време, а пък всъщност онова време, което си пестите не готвейки и ползвайки полуфабрикати, храняйки се много навън, след това така ви изпива енергията, че вие във времето, което ви е останало, не може да сте работоспособни. Два са начините, които аз намирам за много полезни, когато организирате готвенето си. Единият начин да организирате е да готвите 2 пъти седмично в малко по-големи количества. Например, в неделя и в сряда. И да си планирате закуски, обяди и вечери за следващите дни. Понякога това може да направите цялото ястие, като например да направите една яхния или гювеч или задушено, което ще ви стигне за 3 дни. Или пък може да е просто да нарежете, да измиете, да приготвите зеленчуци, които ще ви трябват малко по-късно. Такива продукти като маруля, например, може да ги измиете, да накъсате листата и да ги сложите в пакетче в хладилника. Накъсаната предварително маруля продължава да увеличава хранителните си вещества, антиоксидантите, след като сме я накъсали дори. Така че много от продуктите, които приготвяме, измиваме, нарязваме предварително, всъщност не губят хранителните си вещества, някои от тях даже ги увеличават. Можем да го обсъдим повече в Facebook групата. Приготвяйте ги тези неща, за да ви бъде лесно. От дома неделя вечер и сряда вечер са големите дни, в които приготвяме големи количества, особено месо на грил или пък риба печена на фурна, които след това няколко дни подред имаме на разположение, за да консумираме. Другия ви вариант е, особено ако готвите за повече хора, може би това ще е малко по-удобно за вас, е просто вечер да приготвяте и закуската и обяда за следващия ден, да ги приготвите в кутия, в бурканче и на следващата сутрин да си ги вземете. Говорейки за това, как си приготвяме за следващия ден, важно е да помислите и за това в какво ще пренасяте храната. Стъклените и керамични съдове за пренасяне са много по-добре за здравето, отколкото пластмасовите. Ако обаче пък не сте с кола и ви се налага да носите всичко със себе си, става малко тежко. Затова може да си вземете пластмасови и след това да ги прехвърлите преди затопляне, за да не топлите в пластмасови контейнери. И също така в самите кутийки, които са от пластмаса, не дайте да слагате гореща храна. Ако ви е възможно, въвлечете и други хора в къщи, на които им е приятно да готвят в приготвянето на храната, за да не се нагърбвате вие с всичко. У дома децата помагат, те много обичат да режат заедно с нас, но знам, че не при всички е така. Ако има някой, който да ви помогне, страхотно. Имаме и няколко приятели, които се събират в неделя и всеки носи продуктите за едно ястие, готвят всичко заедно и след това всеки си взима в кутийки за през седмицата. Това също е вариант да си направите партии за приготвяне на храна. След като започнете да се ориентирате в схемата на програмата за хранене, минали са първите дни с бульона и с зеленчуците, започнали сте вече да планирате, по-лесно пазарувате, приготвяте и се храните, да са минали някъде 6-7 дни. За тези от вас, които движението е нещо ново, тогава ще бъде времето да започнете да мислите и за движение.
Не ви съветвам от първия ден да се хвърлите с главата надолу и да направите всичко. И храната, и движението, и съня, и писането в дневник, всички тия неща да се случат изведнъж. Нека да започнете малко по малко. Колкото по-лесни са целите, които си поставяте, колкото по-постижими са, колкото по-малко си усложнявате живота, толкова по-лесно ще ви бъде да направите тази промяна. Когато започнете да мислите за движение, изберете нещо, което ви харесва, което можете, което може да правите всеки ден. Не е задължително да е едно и също. Може 2 дни да танцувате, в 2 дни да правите йога. Ако не сте се движили дълго време и не знаете откъде да започнете и не е много студено, дори само разходки биха били страхотен старт. Аз имам 15-минутни тренировки, които започват на 5 януари. Може да се включите към тях. Може да отидете на movelbg.com да видите, програмата се казва Свеж старт с Галя, да си ги правите сутрин по 15 минути и да започвате така деня си. Може да вземете по-дълги тренировки, които имаме по 60 минути ресторативно движение. Наистина страхотен вариант, особено за тези от вас, които не са опитвали все още. Мисля, че ще ви се отрази страхотно. Но намерете нещо, което да ви е приятно и което да може да правите редовно. Не забравяйте, че тези 30 дни са начин да опознаете себе си. Начина, по който се справяте с препятствия и предизвикателства. Начина, по който се ядосвате, когато нещо не върви, или пък се вдъхновявате от нещо, което е ново, нещо, което е предизвикателство. Направете игра от целият този процес. Нека да не сме толкова сериозни, толкова вглъбени. Нека да бъде приятно, да бъде вълнуващо, да бъде нещо ново, което правите за себе си. Това е време да слушате тялото си, да чуете кога е гладно, да чуете кога е сито, да чуете кога нещо му харесва, кога нещо не му харесва. Това е време, в което да споделите с хората около вас как вие се грижите за себе си. Време, когато да обърнете на себе си повече внимание, отколкото на другите, за да може, когато вие сте добре, и те да са по-добре. Ще бъдем заедно в групата за дискусии. Използвайте групата активно. Дали ще четете какво са писали другите хора преди вас, тази група е пълна с информация, дали ще задавате свои въпроси, няма значение. Бъдете активни. Аз съм на линия да ви подкрепям както в групата за дискусии, така и чрез имейл. Бъдете активни, задавайте въпроси. Няма лоши въпроси, няма глупави въпроси. Това е нов процес за вас. Знам, че някои от вас са правили нашата програма в английски вариант. Ще видите сега, че има някои малки разлики. Надявам се, че ще ги хванете и ще ви бъде по-лесно сега да спазвате. Но дори и вие, които сте ветерани, бъдете готови да задавате въпроси и да ни предизвиквате да се развиваме заедно с вас. В групата за дискусии всеки ден ще пускам една или повече рецепти от нашата сбирка Изкуството на истинската храна, за да може да опитвате нови начини, да хапвате естествени продукти, да ги приготвяте по начини, които са вълнуващи и които са интересни. Важно е да обърнете внимание и на онази част в книжката, която е свързана с всички неща, които не са храна, а именно съня и почивката. Дайте си време да си почивате малко повече. Сега дните са студени, може би няма да излизате толкова много навън, но вкъщи си обърнете внимание на това как да почивате по-добре, как да си легнете по-навреме. Вместо да стоите до късно пред екраните, опитайте се да си лягате малко по-рано. Имаме приятел, който обича да казва, ако прекарваш само 6 часа в леглото, няма как да спиш 8. Така че лягайте си, дори да не ви се спи, може да четете, може да правите нещо друго, но просто да сте в леглото по-навреме. Това е добре и за вас, и за хората от дома, на които вашето настроение и здраве винаги се отразява. Поздравявам ви още веднъж за това, че сте в програма Презареждане заедно с нас. Надявам се, че това кратко видео ви е позволило да чуете горе-долу как да подходите с цялата тази информация, която ви е дошла в имейла на 1 януари или по-късно, ако сте с нас от някоя по-късна дата. Пожелавам ви здрава, щастлива, радикална, променяща, трансформираща, енергична 2015 година. Щастлива съм, че започваме заедно и нямам търпение да се видим, да се запознаем онлайн. От мен Галя за сега чао и съвсем до скоро!